Последен ден в Япония, последно видео от нашата двуседмична екскурзия до Япония. През този ден имахме нов екскурзовод, италианец, който живее 10 години в Япония, разказани доста интересни неща. Разходихме се из още квартали, видяхме, ето това е една японска сватба с този червен чадър, който предпазва младожениците от лоша енергия. През този последен ден бяхме решили да си вземем и сувенири, защото имаше доста голям избор и наистина не знаех какво да си взема. В Япония има много неща, които ми харесаха. Също така решихме за вечерта, ще ви покажа да си запазим билети за Tokyo Sky 3, която е най-високата кула в Япония с височина от цели 634 метра. Ако Япония ви е интересна, в моят профил може да видите предишните ми видеа и цялата наша двуседмична екскурзия до Япония в хронологичен ред. Също така може да видите в моят профил и 10 полезни съвета, ако ви предстои пътуване до Япония или някога изобщо си планирате такова. Определено препоръчвам. Япония е много интересна, цветна, пъстра и определено е доста различна от Европа. На мен беше много интересно да опитвам тяхната храна. Имаше какво ли не, като пробвах и най-различни мочи, за които ви бях споменала. Ето това представляват те, като това в Нишики Маркет ми хареса най-много. А тук ви показвам Tokyo Sky 3, за който ви споменах по-рано, като може да си купите билет за предпоследния етаж само или за предпоследния и последния етаж, както направихме ние. И за финал това, което мога да кажа, че ако има държава, в която бих се върнала отново, освен Италия. Разбира се, това със сигурност е Япония.